След като сме разбрали реалният проблем, идва следния важен момент. Какво има смисъл да покажем? След като сме разбрали реалният проблем на клиента, темото идва от само себе си. Показваме как може да решим конкретния проблем на клиента с помощта на софтуерното решение. Понякога се случва губим да не е подходящият инструмент за конкретния клиент или конкретния казус. В такива случаи за нас е важно да бъдем полезни и откровени към клиента, че това решение няма да му върши работа. Когато срещнем яснота, отвореност за промяна и желание да се подобрят нещата, това е знак, че можем да помогнем на този клиент. Тогава вече не говорим просто за инструмент, а говорим за реално подобрение на работния процес. Решението има смисъл само когато е правилното за конкретния проблем.